Здравейте хора! Днеска ще ви покажа настройките за тази кола. Така, отдавна не съм снимал и се опитвам да снимам повече, например всяка петък или събота. Защото няма много. Петък няма да е, защото имам тренировки. Тогава и да. Така, днесната тема за този клип ще ви покажа настройките на това BMW и ще се правим да дръфтим врата. Сега, не знам, ще се пробваме сега. Така, даваме 3 секунди да ги направите снимка. 1, 2, 3. Добре. Ето това също. Така. Това тук го разсъртвате. Да. И гумите ги правите на 0%. Ако не знаете как се правят, сега ще ви покажа как се правят. Така. Отидете до някаква стена там. Ето тук направо ще дойде тук. Така. Задържавате гъста и натискате картата. Чакате там 5-10, не, 10 няма да е 7, там 5-7 минути и да. Търкайте гумите преди настройките. Така е по-добре. Така. Графики, после ще ви покажа. Така. Това тук всичко го копирайте. Ето. Всичко на Twitter. И да. И гумите. Чай, сега ще ви покажа какво трябва да са гумите. Така. Тези настройки работят само на V16 двигателя. И тук взимате Triple Turbo, Turning Tires. И тук всичко останалото, което е в жълто. Така, за графиките. Сега ще ги покажа. Така. Графиките са ето тест. Това всичко тук трябва да го копирате. Това също тук. Тук взимате филмик. Така. После чай. Това всичко. Това също. И това също. Така. И че друго. Забравям ли? Не, май. И за дръв настройките на трета скорост. Тук идвате тук. И правите на трета скорост. Така. И сега отиваме към английските сървъри. Там да се правим да дръжим врата до врата. Гледано да има хора, аз тук ще очаквам, никой няма да има онлайн. Добре, тук сме на болницата в City 2. Тук се намира.
работа. И да, сега мога да загреем. О, не, моля се, без лак. Трябва малко да свикна на настройките, защото днеска не направих настройките. Ще мине малко тук по друг път. Да не са... О! Виж ти, кой имаме? Добре. Не се прецака. Тук са малко ще загреем. През полицейското район, но... Дах се. Как ти иде? Моля ви да абонирайте се. Още 3 абоната за 40 абоната. Моля, абонирайте се. Не мога да дрифтя, не мога да говоря, нищо не мога. Как ти иде? Трябва да апдейтва този Мустанг. Успяхме. Добре. Ще заредя набързо и се включвам пак. Така. Нека да започваме. Надръжим и това. Норман. Wake up. Аз ли водя? Ах, ти спойлерите. Дай. Дай. То са 100 км в час, никакъв шанс да го настигна. Fiasko. Ей, не псувайте, моля ви се. Не искам да съм баннат от YouTube. Добре, добре. Кой има следва?
Добре. Така. Започваме. Дай. По-де минаш? Не, аз... Не, махай се. Ще няма да е такова. Я ще се включа, дай. Абе, моля. Ще тръгвате или няма да тръгвате? Така. Започваме, let's go! Те по-де минават. Ей. Цялата паса трябва, не иска. И този клип е провал. Нищо, поне ви показвах какво е настройките и графиките ми. Добре, надявам се ви е харесал клипа. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте за канала и до следващия път. Чао!